23-те, квалификация 2 А и Б, отбор Чипендейл за Витуша Класик 2023-те. Краската ще почне на 127 кг, 20 кг лост, 2,20 кг, още една цеска, петичка, всяката ще почне на 151. Тук е 2,5 и 1,25 и 0,5. Чек, чек, сега не мога качваш. Не може качваш, не мога качваш. Десетка, 3,20 кг. Петичка, 1,25, 2,5. Ще сложат в началото. Да, да, тук е че. 2,20 кг. По една десетка. Не бе, за 120 кг десетка бе. 2,20 кг, десетка, 2,5 и 1,25. Там имаше ги краски. Добре, имате 10 секунди, пичове. Три, две, едно. Е, сега това идите. Две двайски. Десетки. Две и половина, 1,25. Тук се ще радва. Браво! Дръж лакти, краска! Лакти! Браво! Добре, сега ще сложа 151. Махат 2,5-ката, махат 1,25. Да, да, стига, стига. 20-ка. Петичка. И 1,05. И тук същата работа. 3,20. Петичка. 0,5. Едно. Две. Бутей! Браво, сярка! Успеше 151 и 120. Не. Така. На штангите за комплекс. 20 кг лост. 10 кг диск, още 2 десетки от страна, пак 10 и по още 2 десетки от страна. Другата штанга същата работа. 10, 10, 10 на лоста, 20 кг, 10 кия, още 2 десетки. Седем клини на джърка почвате, имате още 2 минути. 7 бърпита с лице към мене, от вътрешната страна на лоста. Отлепете си ръцете, синхрона е долу. На клини на джърка, синхрона горе. Два рунда на 40, два рунда на 60, два рунда на 80. Минута и половина. Сярка, добре клека, ама прав си, това беше на ръба. Последното беше малко
Аз си много истина. Последното беше... Той е... Минута. 4 минути. Станах, имате точно минута почивка. Това ще ни е розър. Аз съм много стоп на хирургия. Ти ги си секунди, пичо. Да, не. Друта нос. 20 секунди. Десет. Пет. Четири. Три. Две. Една. Вие сте. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Край. Това беше осно. Просто ви ги бръх след като го завършите, защото прескачате и тогава ви казвам бройката. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Това е шест, това е последно са. Качвате килата. 60. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет.
6, последно. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест, последно. Край, качва текила. 80. Три минути и половина имат. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем, бърпита. Две минути и половина остат. Едно. Две. Три. Четири. Две минути. Пет. Шест. Край. Последен рунд, пичове. Минута и 40 секунди имат. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Точно една минута. Давай, завършвате го. Шест. Седем. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Край.